Ти помниш ли как се казваш? Откъде си? На къде отиваш? Състоянието му много бързо се влошава и скоро дори няма да ме разпознава. Без да се обадиш, не искам да ходиш никъде, разбрали ме? Ти мене помниш ли, бе? Оня ден долу в махалата ти дах 20 лева на заем. Чичо, стояне! Нали ти казах цигари? Отиваме на гости на сестра ти. Ти знаеш ли коя съм? После ще ти кажа. По цял ден свирише на акордеон. Ама не спираше. Вена, никога не си бил за риба. Бил съм, само дето не съм ловил. Добре, снимавай! Ау! А той свири ли още? Не, откакто мама почина. Слава Богу да ти кажа. Много си ми отслабна на нещо. Ние кога ще си ходим? Кога ще си ходим? Кога ще си ходим? Тата, вратата е заключена, моля те. Ето му детето. Бонжорно, сър! А деде, защо прави такива работи? Какви сте пари? Жената ми ги даде. Сестра ти? Нагоре. Нагоре. Тя не ми е сестра. Дори да не помни, дори да не знае кой е. Тя ми е любовница. Се надявам да усети някаква хубава емоция, да усети, че е сред близки хора и обичани. Много ти благодаря. А къде отиваме?